всяко дете смята, че е виновно за скандалите между майка му и баща му. Ето, аз съм виновен, те се карат заради мен. Значи аз съм проблема и всичко това, като ти е закодирано какъв човек израстваш. Тези родители си разменят епитети с една цел. Ако може другия да поеме повече отговорност, защото на мен ми е прекалено тежко. Често децата се опитват буквално да стопират родителите, застават между тях, им казват престанете, или отива и се консолидира с единия родител и казва престани и ти нямаш право така да говориш на мама или на тати, но всичко това е огромна тежест. Огромна тежест за самото дете и може би най-лошото, което съм виждала, е, че има родители, които това ги... Все едно им правят комплимент. Разбираш ли, все едно? Ето, той иска да ме спаси. Ето, детето не е голям човек. Не може да ти става приятно, че детето те защитава от партньора ти. Гледай цялото видео в YouTube